Какво става, хора? Аз съм Агресив. Днес ще снимам в Толеджи трети епизод. И така. Вчера не успях да заснема клип, защото заспах в 5 часа, когато се прибрах от Даскало. И този епизод не знам кой ще правя, ама ще намеря какво да правя. О, зомби. Така, някакъв тъпанар иска тъпа. Ма аз нямам. Айде да скарай царе, тъп крипари. Айла. И сега е 8 часа. 8:30. Ще трипе тая овца. Ще ви намеря какво да правя. Добре. Така, той ще го щупя. Така. Огромна на играта. Майко, гати гърменето. Така. Така, сега какво да правя? Ай, ще намеря. Школа надалеч, защото може да се телепортирам до къщата. Ще те завзи да се чуят. Сука. Не чуваме Ендерман. Така. Имам ли пък жоли да... За сега ще ми стигне. Така... Още не съм намерил много айран. Намериха май в печката остана. Защото аз веднага спрях. Така, тук ще копам, защото мога да намеря. Ако чувате тези звуци, не са от мен, а от баща ми. О, не е лодка, пиле. Тук някой май си правил къща. И той ще го запълня. Така. Тук ще намирам различни неща, ама... Долу само ще копам. Ще намеря така. И тук. Сега. Яко. Това е много яко. Добре, така вече става. Като намирам айран. Ако намеря диаманти, яко. Колко са? Охо. Така. Я тук да намеря айран. Утре не знам дали ще правя клип. Не, сега не съм сигурен, ама ще видим. Fuck you! Shit. Така, хора, умрях. Къде ми айрана? Мой го взеха с мен. Fuck you! Ай, мамка ти. Така, хора, това ще е фейл епизод. Наистина са джадусах много. Сега аз имам ли достатъчно неща? Ай, мамка ти, изгубих всичко. Добре, така, хора. Това ще е за клипа, защото се рейчнах. Ай, чао.